Здравейте! Днес е 13 юли, аз съм Цани и вие гледате нещо, което мисля, че е много по-важно от научни новини. И това е за проблемите, които ние имаме с постоянното ползване на телефоните. Това ще е темата на видеото, в него ще коментирам неща, които ме подбудиха да го направя, подготвяйки се да снимам научни новини тази вечер. Защото имаме новина, тя е свързана с глобалните пожари, които се случват, както знаете, в момента горят страшно много пожари, не само в България, и как те влияят на атмосферата. Обаче, докато се подготвях да направя научни новини, допуснах тази грешка, си включих телевизора и там видях нещо невероятно. И това е, че в емисията на По света и у нас беше демонстрирано пожара на CGI-нат телефон. До водещия на новините имаше CGI-нат телефон. Това е една от най-големите простоти, които аз съм виждал по телевизията и въобще изобщо, както знаете, там има много, защото тази действително е много пагубна за цялото ни общество. До водещия има правоъгълни екрани на стената. Те за какво служат? Могат да CGI-нат снимка. Могат, както мен, да направят, махат целия екран, пускат изображение на пожара. Имах толкова много варианти. Има ли се толкова много варианти по-точно? Обаче те са решили все пак да сложат един телефон и да покажат как на телефона се показва изображението. Каква е ползата от това? Ние по-готини ли сме? Това нещо естествено ли е? Отговор е, че е не. Това с смартфоните ни се случва последните 15 години. В общи линии от приблизително 15 години има смартфони, но и преди това с компютрите. Ние имаме много сериозен проблем с тях. Сигурно сте чували за това те колко негативно влияят върху мозъка, върху нашето мислене и въобще върху нашето състояние. Не случайно, поне малко от малко се стараем да не даваме на децата телефони, поне когато са малки, защото това им пречи да научат каквото и да било друго, освен да си цъкат на телефона. Обаче после забравяме, че той и за възрастни това не е добре. Причините да не е добре е, понеже това е изключително пристрастяващо. Всеки път, когато видите някакво ново известие или всеки път, когато скролнете към следващата картинка или клипче, вие получавате така една добра доза допамин в мозъка си, което по принцип е хормон на щастието. И е готино да работи така мозъка, защото ако открием нещо интересно, при нова боровинка, която се яде, или някакво ново плоче, или открили сме нов източник на вода, който да пие нашето село или племе или нещо такова. Еволюционно е било полезно да имаме такива дози хормон на щастието, да ги наречем, когато открием нещо ново и интересно. Само дето това е нещо, което сега се експлоатира с телефоните и ние постоянно откриваме нещо ново интересно. Постоянно откриваме нещо ново интересно. И това води до пристрастяване. Абсолютно не е нормално. Нашите мозъци не са предвидени да работят по такъв начин, където на всеки 2-3 секунди се случва много супер интересно нещо. Това естествено води до пристрастяване. Защо изобщо да се занимаваме с странични неща, след като може да скролнем или до следващото известие? Това се експлоатира абсолютно на максимум от всички социални мрежи. Тяхната основна цел е да ви задържат колкото може по-дълго в тези платформи, за да може да видите колко се може повече реклами. Най-лесният начин е като съдържанието постоянно се сменя. Много мои приятели ме питат защо в Quantum Astronaut аз не качвам YouTube шортове, защо не качвам къси клипове. Защото това е едно от най-ужасните неща, които мога да направя. Целта на този канал е информацията да достигне до повече от вас. И ако това видео или някой друг от моите видеа в някой момент ви стане скучно, то аз се радвам, свършил съм си работата, защото съм успял да предизвикам в хората скука. След малко ще коментираме и скуката с какво е полезна. Обаче, трябва да признаете, че кратките видеа са нещо, което често казано ни отнема животите. Не мога да кажа, че ги съсипва, защото трябва да знаем каква е целта на живота и каква е основната полза и към какво трябва да се стремим. Това е нещо, което аз имам добри предположения, но не мога да ги налагам на други хора. Но ние си ги изпускаме. Буквално се е случвало и така да видя, че например, трябва да изчакам няколко 20 минути, някой приятел закъснява и аз просто мога да цъкна 2-3 пъти на екрана и да си пусна прескачане напред във времето. Да тайм джампам 20 минути, ще гледам 20 клипчета от по една минута и ще прескоча. И буквално се губят часове. Сигурен съм, че на всеки един от вас това се е случвало. Това е много голям проблем, защото ние буквално отхвърляме животите си, защото през това време може да се случи нещо интересно. Veritasium, който е един от най-добрите канали за наука в YouTube и въобще във всички платформи в целия свят, има видео за това. Ще дам линк отдолу в описанието да видите за какво и да рече. Той дава доста повече примери, отколкото аз бих могъл да дам. Но действително това постоянно ние да сме стимулирани не води до нищо хубаво. Нали, сигурно ни е приятно, обаче когато ни взема телефона става беля. Някои от вас знаят, аз преподавам на деца
и когато те имат телефон, просто е безнадежно. Абсолютно нищо не може да им се каже, нищо не може да достигне от тях, защото нищо не си заслужава. За какво да ги занимаваме с математика, с физика, с роботика, след като те могат просто да цъкнат и получават цялото удоволствие, което някой може да изпита от това, че е сглобил нещо, че е сметал дадена задача и за тях просто няма смисъл да го правят. А самите процеси, които включват ученето, а и измисленето на нови неща, включително и за възрастни хора, изискват да ни е скучно. Това е голяма част от причината и в канала сте виждали, и тези, които са ме последвали във Facebook, сте виждали, че аз понякога правя неща, които откровено са адски скучни. Например, онзи ден 4 часа варих буркани с капини. Правих компоти. Беше ми супер скучно. Умирах от скука. Дори музика не си пуснах. Това беше нарочно. Защото човек, когато му е максимално скучно, може да си задава възможно най-тежките въпроси, които обикновено избягваме. Какви са нашите цели, какво ще е нашето бъдеще, какво изобщо ни се случва в живота. Все въпроси, които са тежки, трудни са за задаване, и когато имаме някаква алтернатива, когато просто можеш да цъкнеш и да смениш и да се почувстваш по-добре, ние тези въпроси ги избягваме. И така всички сме се пустали по течението. И ако не ми вярвате, не знам къде сте живели, просто погледнете през прозореца на улицата какво става. Всеки си цъка на телефона, никой изобщо не си мисли какво се случва с него и с живота му. Даже ми излезе новина, че е починала жена в Испания, мисля, че беше, която се хвърля в асансьорна шахта. Вратата се отворила, тя не видяла, че асансьора не е там. И се хвърлила в шахтата, защото си гледала в телефона. Не за малко сляза на грешната метростанция, защото си гледах в телефона. Аз изобщо не съм неподвластен от това. Изтрих си YouTube от телефона, изтрих си Instagram от телефона, но продължавам да си цъкам, продължавам да гледам. Това е безнадежно. Много трудно е да се справим с този проблем. И явно това ни се втълпява и от по света и у нас, който ме подразни доста, и затова реших да ви подскажа, че може би това ви се случва. Аз съм сигурен, че някои мои роднини дори не забелязват, че това им се случва с постоянното гледане на телефони. Ние чакаме с седмици, с месеци да ни се освободи време, да се срещнем, да се видим, да говорим един с друг. Най-сетне сме се срещали, събрахме се, нали? И някой си гледа телефона 20 минути без да говори с другите, без да има някаква причина, без да се е разсърдил. Просто ако случайно му излезе известен телефона, този човек се изключва за определено време, докато не се случи нещо достатъчно интересно около него, което да го подкара да спре да гледа дори за малко. Някакъв външен стимул. Това е много голям проблем. Това е много, много голям проблем. Няма да коментирам затъпяване, защото това изисква конкретни цели, конкретни неща, които човек трябва да знае. Не мога да налагам мнението си върху други хора. Но нека бъдем честни, не научавате математика и физика, гледайки телефоните си, научавате някакви готини трикове, как да използвате социалните медии по-добре. И да, технически знаете нови неща, ама това не е много приложимо в истинския живот, а истинския живот не е на телефоните. 8 минути навъртях. Сега за тези от вас, които са имали търпението да ме слушат, да кажем все пак каква е научната новина. Защото вие този канал го следвате за научни новини. Ако сте изтърпели 8 минути бръщолевене, ето каква е новината за днес. Учени от Китай, Германия и САЩ са провели изследване за това какво се е случило с праховите частици, саждите, които са били отделени по време на пожарите в Австралия, които бяха преди 3-4 години, може би станаха вече. И как те се повлияли на озоновия слой. Както знаете, озоновия слой е тази част от атмосферата, която ни предпазва от UV лъчите. Оказва се, че това вещество не ги пропуска надолу през атмосферата и то много добре съществува на височина между приблизително 15-35 км. Разбира се, става въпрос за много ниски концентрации на озон. Да не си помисли сега, че цялата атмосфера е озон. Една на 100 000 частици горе-долу. Изключително малко. Но това се оказва достатъчно, че да спре изключително вредното UV лъчение, което идва от Слънцето. Защото това UV лъчение може да разглобява нашите клетки, може да разглобява като цяло молекули, но по-специално молекулите на ДНК, което може да доведе до ракови образования. Те не са здравословни, но и като цяло разпадането на клетките не е здравословно. Никой не иска да му изгори кожата и съответно и каквото има под нея. Тъй, че този озонов слой не е доста важен. Края на миналия век, по-скоро в средата на миналия век, сме успели да оплескаме нещата много жестоко, като сме изпускали безразборно в атмосферата какви ли не вещества, аерозоли, които са успели да го съсипят. Тоест да предизвикат озоновия слой да реагира с други вещества, които ние сме изпускали, и така да се похарчи озон, така да се каже.
През 1987 е сключено споразумение, което да ремонтира тази част от атмосферата до някъде, или поне сме се надявали да не я влоши повече, като ние спрем да изпускаме такива вещества. Доколкото помня, фреон е пример за такова вещество, което се използва в хладилници, тъй че трябва да преминем към други вещества. Това е било споразумението, поправете ме ако греша с конкретното вещество, но направили сме го. С малки изключения повечето държави се съобразили, защото никой не иска всички да умрат. Абсолютно всички да умрат, защото буквално всички ще умрат, включително и растенията. Няма да има храна без озон, то просто е абсолютно важен за съществуването на целия живот на планетата и след като сме спрели да го разрушаваме, той постепенно се е възстановил. Поне до някъде. Това е причината да спрем да чуваме за дупката в озоновия слой през последните години. Много конспиратори си мислят, че това е било, защото вече не е изгодно и не може да се помпат пари и трябва да се измисли нова глупост, като климатичните промени, от която да се плашат хората и да се страхуват и да се източват пари. Разбира се, това са истински проблеми, просто това е пример за проблем, който всъщност сме решили. Или поне в даден момент сме го решили, защото сега до някъде проблема се задълбочава чрез климатичните промени и пожарите, защото се оказа, че саждите, които се отделят, също влияят по такъв изключително негативен начин върху озоновия слой. Но по-интересно, отколкото аз предполагах. Самото проучване е показало, че за средни ширини в Южното полукълбо, т.е. приблизително където е Австралия, могат да се образуват завихрения с частици сажди, които да остават с месеци дори. Под завихрения не си представите някакво торнадо, представите си потоци от сажди, които не падат обратно на Земята, нали, няма как да бъдат свърлени в космоса, те нямат нужната скорост, но не падат обратно на Земята и си остават да циркулират там, да се въртят. И се оказва, че на дадени височини от атмосферата те доста негативно влияят на озоновия слой. Обаче, в по-високите части от атмосферата пък влияят положително. Не се знае как точно става това, не се знае какъв точно е процеса, обаче докато в по-ниската част от атмосферата те могат да съсипят озоновия слой, 40 до 70% могат да спомогнат за неговото възстановяване, обаче на по-високи надморски височини. Т.е. по-високо в атмосферата, на може би към 20 км да правят проблем, но към 30 км някакси височина да спомагат за създаването на нови озонови молекули. Това е супер необичайно, това е супер странно. Не е 100%, не е като това да е, това е начин да създадем още озон, просто малка част от това, което е загубено, се пресъздава чрез някакъв процес, който не е съвсем ясен за момента. И си заслужава изучаването, защото без озоновия слой просто всички ще умрем. И това бързо. Дори да стоим под земята, храната ще умре, защото ние едем растения и животни. Те няма как да живеят. Тъй, че това е проучване, което е изключително интересно и през идните месеци и години се надявам то да бъде продължено. Авторите също се надяват повече екипи се включат, защото това е важно за всички ни. И мисля, че това е края на видеото. Ако някой го е гледал до тук, не знам, напишете в коментарите пожарникар, да се чуят хората защо за Бога пишем пожарникар в коментарите. Благодаря на патроните на канала и членовете, без които това видео нямаше да стигне до вас. И ще се видим отново утре. Благодаря ви.